Добър вечер в последният работен ден на седмицата. Гледате новините на Телемедия. Започваме с по-важното от 18 август. Партиите не се разбраха за състава на Общинската избирателна комисия в Пазарджик. Изгубената надежда за справедливост на едно семейство. Среща с родителите на 7-годишната Моника. Осма световна титла за Димитър Марков от модел яхт клуб Пазарджик. Пазарджик се проведоха консултации за състава на Общинската избирателна комисия, която трябва да проведе предстоящите избори. Партиите не постигнаха консенсус за председателя на ОИК, което означава, че ЦИК служебно ще назначи изборната комисия в община Пазарджик. Преди провеждането на местните избори на 29 октомври, във всяка община трябва да бъде назначена нова избирателна комисия, която да проведе вота на есен. В срока определен от ЦИК в община Пазарджик се проведоха консултации за състава на Общинската избирателна комисия с парламентарно представените групи. С заповед от 16 август под номер 1652 на кмета на община Пазарджик са образувани 153 избирателни секции. Това са секциите, които са в град Пазарджик, населените места и специализираните такива, което означава, че съставът на Общинската избирателна комисия Пазарджик трябва да ще се състои от 13 члена. Съгласно решението на ЦИК, представителността в комисията е както следва. ГЕРБ СДС 4 члена, Коалиция Продължаваме промяната Демократична България 3, Партия Възраждане и Партия ДПС по 2, Коалиция БСП за България и партия Има такъв народ по 1. Представителите на партиите направиха своите предложения за членове и ръководство на комисията. Имаше само едно предложение за секретара от ДПС, а Възраждане, Има такъв народ и БСП за България предложиха заместник-председатели. Двете най-големи парламентарно представени партии предложиха две кандидатури за председател на ОИК Пазарджик. Нашето предложение е за 4 членове, в това число председател. Като имена ще ви ги зачита, те са познати на аудиторията, хора, които от няколко избора вече работят в комисията на тези позиции. Антони Върбев – председател, Боряна Дунгарова – член, Лъчезар Минев – член и Сашо Гешев – член. Предлагам председател, също така Христина Ганчева, която също е била в ОВИК дълги години, Цветелина Купенова и Иванка Гатина, като членове последните две. От Продължаваме промяната Демократична България оспориха предложението на ГЕРБ за Антони Върбев, като видяха конфликт на интереси, защото е управител на общинското дружество Пазарджик Solar City. Никъде в указанията на ЦИК обаче няма ограничение, което да не позволява той да бъде председател на ОИК. Подчертан бе и опитът му като председател на районната комисия на последните няколко парламентарни вота. Дали двете партии най-големи могат да постигнат съгласие, съответно някой от тях да отстъпи от своето предложение. Отстъпки не направи нито една от двете страни. Моите впечатления са много добри от работа, затова моята препоръка беше, той не е партиен член, експерт е, той да бъде следващия председател и както виждате 2-3 избора, вече или 4, ги броя, е председател и комисията се справи и върви нормално. Да го запишем с особено мнение, няма да има съгласие. Така последната дума за състава на ОИК Пазарджик ще има Централната избирателна комисия. Сега продължаваме с тема, която следим. Родителите на 7-годишната Моника, която загина на пешеходна пътека в Братаница, изразиха разочарованието си от решението на Пловдивският апелативен съд, с което бе отменена присъдата на бившия полицай Владимир Панайотов, който блъсна момиченцето. Още за реакцията на почерненото семейство ще научим сега от репортажа на Таня Кабурова и Павел Гълъбов. Родителите на убитата на пешеходна пътека в Братаница Моника са изключително разочаровани от решението на Пловдивския апелативен съд да отмени присъдата на бившия полицай Владимир Панайотов, който блъсна малкото дете. Основната причина за отмяна на присъдата е, че обвинителният акт не отговаря на изискванията на НПК. Наблюдаващият прокурор не е изложил факти относно посоката на движение на лекия автомобил, управляван от подсъдимия, посоката на движение на пресичащите деца, как са били разположени на пътя МПС-то и пострадалото дете преди и в момента на удара. С огромна болка ще посрещнем и този зор, защото
това мълтане, което ни правят на нас, а вече търпението ни се изчерпва за това нещо да чакаме. И с тези години две, което сме се борили до сега, значи не е имало никакъв смисъл, защото почваме от начало. Значи детето си беше на пешеходната пътека. И Владимир Панайотов с бясна скорост просто си я блъсна и си я завлече до аптеката на 40 метра. Не знам кое не беше ясно. Просто много наболи вече, много сме отчаяни от този съд тук в България. Но ще си търсиме правата до край, той ще бъде осъден. Няма как да се подиграват, ние не сме му нарушили неговите права, а той наруши нашия живот. Отнени най-скъпото дете в живота ни. И ако това е негово право и продължава така да наразиграва, значи за нас вече е много смешна работата. Стига вече едно дете, толкова ли струва? Толкова много ли трябва да се борим сега пак да посрещаме всичко от начало да се връщаме? Искам да задам един въпрос, защо? Какво очаквате сега от новото дело, което ще започне? Ами не очаквам нищо вече, защото съм отчаяна. Наистина ви казвам, абсолютно нищо не мога да очаквам вече. Бащата на Моника също не вярва, че Панайотов ще получи справедлива присъда. От самото начало се личи, че в нашата държава няма никакви закони. Винаги убийците имат повече права от нас, пострадалите. При толкова протести, при толкова срещи, при толкова много търчане по институции. Това е смешно. За пореден път България да види цялата България, че законите в нашата държава ги няма никакви. Направо сме на дъното и почваме да копаем по-надолу. И докато е така се решава по този начин един детски живот, независимо дете ли е, жена ли е, баба, дядо, значи за пореден път се доказва, че убийците могат да убиват и няма да бъдат осъдени. Явно това е най-доброто убийство в България. Без пистолети, без нищо. Убиваш, дава ти условна и си продължава да си живее живота. Делото се връща за ново разглеждане от друг състав на окръжен съд Пазарджик от стадия на разпоредителното заседание. Близките на Моника се надяват това да се случи в най-скоро време. Шофьор на камион е задържан за притежание и употреба на кокаин. Снощи в района на гара Костандово автопатрул при полицейското управление в Велинград спрял за проверка товарен автомобил. Зад волана му бил 37-годишен мъж от Ракитово. Последвала проба с дрегер, която се оказала положителна за употреба на кокаин. На мястото пристигнали и местни криминалисти, които извършили щателна проверка на шофьора и возилото. Полицаите намерили полиетиленово топче, съдържащо бяло прахообразно вещество. Направеният полеви наркотест отчел положителен тест за кокаин. Мъжът е задържан в ареста, а дрогата е иззета, работата по случая продължава. След като туроператорите отчетоха висок интерес към почивка в планинските курорти, тенденцията потвърдиха и пазарджиклии. Допитването сред жителите на областният град вижте сега. И на море, и на планина. Защо и на двете места? Защото по принцип от някога така е най-добре. Кое ви допада повече, морето или планината? Планината по принцип, може би във връзка с годините и с топлината в град Пазарджик като територия. Всеки търси прохлада някъде. Точно, да, точно така. Да ни кажете, коя е така най-любимата ви дестинация за почивка на планина и на море? Тук близките. Широка поляна, Цигов чарк, Родопите. Нашия регион? Нашия регион, точно така. Докато морето, Гърция. А защо предпочитате на Гърция, а не на нашето Черноморие? Тази година, заради това, което се коментираше, че има замърсяване във връзка с войната, възможно е да няма, уж направиха изследвания, но пък имам идея, отношението. На Гърция е по-добро? Точно, по-спокойно. На планина. Защо? Ами по-спокойно е като че ли. И чистия въздух е по-хубав там в планината. На морето? Ми твърде много хора има за мен. И не ми се струва като за почивка. Вие къде? И аз бих предпочел на планината, по-спокойно е. На море. Защо? Защото е по-хубаво. И на нашето море, българското. С какво е по-хубаво нашето море? С всичко.
По-добре от чужбина? По-добре, много, 100 пъти по-добре от чужбина. Ходил съм и чужбина, тук го предпочитам да хода тук. Планина. Защо? Не знам, просто предпочитам планината. За жегите по-скоро. Вие? Ми, да, на планина предпочитам, защото има повече развлечения, жегите не са толкова големи и можеш да избягаш ежедневието по-лесно, по-близо е. А коя ви е любимата дестинация? Ами да ви кажа, Пампорово, Боровец, да, това са планински дестинации, които ходим ние. И това е, да, още взето. Циловчак може би от време на време, че е по-близичко. На 22 август Пазарджик ще се превърне в арена на красотата. Най-харизматичните момичета от областта ще се борят да станат новата носителка на титулата Мис Пазарджик. 8 красиви момичета на възраст от 16 до 22 години ще се състезават за короната на Мис Пазарджик. Претендентките ще дефилират в няколко кръга. Решили сме да изненадаме публиката с съвсем нови тоалети, които ще бъдат ушити специално за тях във втори тур. В първи и в трети тур ще си бъдат с обичайните народни носи и бални рокли, тъй като ние си цениме българското. Кандидатките са много различни и харизматични, обясни още организаторката. Зрителите ще видят много интересно шоу, тъй като сме поканили много известен състав от Пловдив, който ще ги изненада с около 30-минутно само тяхно шоу. Претендентките, в тях ще търсим качествата, които търсим всяка година. Походка, излъчване, красота, поведение на сцена, усмивка, чар, интелект и така нататък. Малко по-рано се провежда тази година конкурса. Защо? Тази година от националния конкурс Мис България, така да кажа, ни дадоха зор малко, тъй като те са сменили човек, който се занимава с целия конкурс, доколкото знаме нова като агенция, нали? И те така дръпнаха датите по-напред, което пък мен ме шокира доста, тъй като аз очаквах, че имам още поне 2 месеца за организация, пък реално имах 2 седмици. Успяхте да се справите все пак за това кратко време? Ами все още не мога да кажа, че съм успяла, но смятам, че до следващата седмица всичко ще бъде както трябва. Тази година конкурсът ще се състои в Младежки дом Пазарджик. Много благодарим и на общината, че ни съдейства в това. Тъй като концепцията на самия конкурс искаме да бъде по-като бално събитие, в залата на Младежкия дом ще се превърне в бална зала и това, което хората са свикнали да виждат всеки ден там, изобщо няма да изглежда по този начин и ще бъдат приятно изненадани според мен. Името на победителката ще стане ясно на 22 август. Тя ще представи Пазарджик и на конкурса Мис България. Гледате Телемедия, продължаваме с спорт. Димитър Марков от модел яхт клуб Пазарджик спечели 2 световни титли на световното първенство в Словакия. За пазарджишкият състезател това е 8-ма поредна световна титла. Той е част и от националния отбор на България по корабомоделизъм. 163-ма корабомоделисти от общо 15 държави взеха участие в световното първенство по корабомоделизъм, което се проведе в Словакия. Националният отбор на България бе представен от 19 мъже и 5 юноши. Сред състезателите бе и пазарджиклията Димитър Марков от модел яхт клуб Пазарджик, който успя да спечели 2 световни титли. Световен шампион е реално в 2 класа. Първият е еко-експерт, който е един от най-оспорваните класове. Вторият е ФСРЕ. И двата са за електрически модели. Така и двата класа имаше доста голямо участие на играчи от различни държави, включително и от Европа, включително и от Азия, нали, общо от целия свят, все пак е световно първенство. Какво ви запали по корабомоделизма? Започнах още преди много години. Баща ми е корабомоделист. Той е започнал от неговото детство, реално 7-8 годишен. Гордо по същото, нали, на същите години и аз започнах с корабомоделизма. Първоначално видях негови чертежи на старинни модели. Оттам нататък започнахме вече с много нови класове и така.
Подобно състезание, дори и да не спечелиш нищо, е важно участието, категоричен е Димитър Марков. Научили сме нови неща, видяли сме нови неща от нашите конкуренти. Всички дали сме горди и с победите, с завоюването и с това, че въобще сме имали възможност да участваме в световно първенство, защото последните няколко години винаги се отменя във връзка с пандемията. Отрази се много тя на всички видове спорт. За съжаление, да, отрази се и при нас. Повечето първенства се отмениха. Трябваше да имаме световно преди 2 години, което не се състоя. Миналата година имахме едно европейско първенство и тази година вече ни е първото световно от 3 или 4 години, не съм сигурен. Какво ви предстои от тук нататък и какво искате да си пожелаете? Надявам се да имаме възможност да посещаваме и други и световни, и европейски първенства. Надявам се някой ден да организираме такова и в България, дали ще бъде в Пазарджик или в някой друг град. Общото искам да си пожелая успехи, най-вече здраве, не само на мен, на всички мои съотборници и въобще развитие на спорта в България. Състезателите от националния отбор на България спечелиха общо 4 световни титли. В колекцията си от медали добавиха още 4 сребърни и 3 бронзови отличия. Слънчево и горещо ще бъде през почивните дни, но подробностите за времето ще научим от синоптичната информация след новините. Още от деня ще откриете на сайта telemedia.bg, както и в страницата ни във Facebook и в нашия YouTube канал. От мен Силвия Катранкова и екипа подготвил емисията са пожеланията за приятна вечер и хубави почивни дни.